Господин Плевнелиев, вие ходихте ли да го видите това водно огледало в Кърджали? Аз не съм ходил да го видя, но не знам, ако отида, сигурно още повече ще се... Така, и не като министър, а като обикновен гражданин ще се възмутя, ще се притесня. Вчера бившия заместник министър на регионалното развитие и сега депутат от Коалиция за България, който е движил проекта и по негово време са отпуснати пари от министерството, което сега управлявате, каза, че тази сума от 77 милиона е адекватна, защото пазарните цени са се увеличили през годините, обема на работа се е увеличил, проектът е увеличил габаритите си. Вие проверка правихте ли за този проект? Направихме абсолютна проверка. Инспектората свърши работата. В момента е икономическа полиция и прокуратурата се занимават с този казус. И аз съм дълбоко убеден, че там има много какво да се рови и и за какво да се носи отговорност. Разбира се, в рамките на тези 77 милиона ние няма да разплатим. В момента все още Министерството дължи на изпълнителите над 27 милиона и аз категорично отказвам да разплатя тази сума. Искам всички останали институции по веригата да свършат работата. Аз съм на мнението, че това е един проект абсолютно нецелесообразен и според мен и незаконен. Каквото и да са говорили в миналото, че ще бъде атракция на Кърджали, че има някакъв сериозен смисъл от гледна точка на защитата на града при бъдещи наводнения, лично аз констатирам факти. А фактите са, че този обект, дори и строителното му разрешение е невалидно. Той е издадено незаконно. Тоест, наистина това, което казвате, че обектът е незаконен, защото няма строително разрешение. На какво основание е издадено незаконно? Строителното разрешение е издадено. Това са факти, които констатират експертите, а не аз. Аз само съм прочел техните доклади. Строителното решение е издадено без да бъдат извършени съответните отчуждителни процедури. В момента има претенция за неизплатена отчуждителна вноска от над 10 милиона. Между другото, първата оценка за тази земя, която удобно се намира под това водно огледало, е била под 1 милион. Значи това са тотални безобразия. А сега вече е 10. Сега вече оценена е 10. за 10. Аз мисля, че това е еманацията на този проект. Една голяма дупка за хвърляне на пари. Една голяма яма. Аз дълбоко се възмущавам от подобни неща. Вижте и един друг факт. През 2008 година правителството на Станишев похарчи за един месец. За един месец похарчиха 4 милиарда. Спомняте си казуса. С така наречения излишък. С този излишък. От тези 4 милиарда, примерно градът Кърджали удобно отново получи над 80 милиона. Град София получи 8 милиона. Само като факт. Имате ли сериозни доказателства за това, че имало привилегировани общини? Категорично има такива доказателства. Ние няма нужда да направим нищо повече, освен да имаме една база данни, с каквато ние разполагаме, в която да се види къде, колко е давано. Има, разбира се, такива общини. Кърджали е, разбира се, абсолютният пример за това. Но Джебел, Сливен, други места, където просто очевидно, когато тези цифри излезат на картата на държавата, вие ще видите така едни по-плътни зони, в които повече цифри са наливани.